Добре дошли в моята баня. Банята, която се намира в Берлин, Германия. 2026 година. Какво е интересното на моята баня? Тези туби и това нещо, което е пълно с вода. Да. Много интересно решение на немските там... Добре, няма да ги нарича по никакъв начин. Интересно решение на немските майстори. Решиха, че цяла седмица сега в тези жеги ще спрат топлата вода. И от този хубав душ тече само студена вода. Измерих колко е реално водата и тя показва 18 градуса. Не е много приятно да се къпи човек. Реших да напълня няколко туби да ги стопля на слънце, обаче те показват едва 21-22 градуса. Много трудно даже 23 градуса. А аз съм се къпал едно време в метално корито. Не ме е страх от къпане по някакъв странен начин, но си купях и такава помпичка за къмпинг, душче за къмпинг и по старомодния начин сега ще се къпим. Това е. 2026 година в Берлин, седмица без вода. Окей, немците най-вероятно са свикнали да се къпят един път в неделя. Познавам и такива, така че за тях явно не е проблем. Но ние сме специални българи и не можем да се къпим само в неделя и не можем да се къпим с студена вода, както в случая 18 градуса. За мен това е в момента студено. Имало е периоди да съм се къпал с такава вода, не е проблем. Но в момента някакси не искам, като навънка е 25-30 градуса, да се къпя с 18 градуса директно. И така, сега с къмпик душчето, с топлена вода от шишета, май не е много добре, 22 градуса пак не е много. Вие какво правите в такава ситуация? Ходите на фитнес и това е вариант. Вчера така направих, по-скоро отидах на басейн и там ползвах всичкото. Но днеска няма как всеки ден да ходя на басейни. Фитнес, да платя цял месец не върви. И така, ще се топлим вода, пък чини и такива работи по същия начин. Какво да се прави?